за направата на домашна слънчева високотопилка са ни нужни парчела марина, една кутия прозрачна, една тава за печене и една по-малка тавичка за печене. Тук имам и една тел, или по-скоро някаква стара антена намерих. И ще ни е нужно бор машина и флекс. Първото нещо, което трябва да направим, е да отрежем отвор. Ето тук. Продупче сега по една дупка с бор машината, за да мога да го хвана с клещите и да го обърна наобратно. Сега с клещите ще я хвана тази част и ще я подгъна надолу. Какво се получава? Един отвор с извивка. След като имаме тавичката с отворчето, идеята е прозрачната кутия от домашните потреби да сложим тази тавичка за печене също тук. Така. И вътре да сложим подготвената отрязана тавичка, където ще сложим воска. Идеята е, като се сложи, нали, да лежи на земята, тая тавичка подцинкованата да е леко под наклон, че като се сложи тук воска, нали, да, и се разтопи, да може да се стече в другата поддолу. Да направя по една дупка с бор машинката тук и една от тази страна, които всъщност, през които да минава, нали, и една тук в кутията и една от другата страна в кутията, през които да минава някаква тел, слушая, някаква стара антена. И по този начин ще ми даде една опорна точка, която ще играе ролята на ледна рамо. А тук отзад с нещо ще измисля да я подпра. Още не съм го измислил, сега ще видим как ще е. Обаче тук си помислих, че ще е добре да се сложи нещо като цетка. Тази цел, за да не пада, нали, през дупката по-големите парчета, изрязах едно парче от тази обшивка и е така, ще е на дупчета с бор машината няколко пъти и ще играе ролята на цетка. Ето нещо подобно като цетка. От остатъка от този метал всъщност изрях една така като лука и подгънах отгоре кращата, за да мога всъщност повдигна това. Е така мога да сложа тук. И по този начин тавата си ляга перфектно. Имаме тавичка, в която може да сложим воска.
нивелирана надолу. Имаме сито. Цетка, нали? Това ни е лошото тук, което държи тавичката и ситото. И като се, тук се слага на воска, като се нагрее, би трябвало да се стече отдолу в този съд. И най-важното, всичко това може да се затвори. Е така, за да не го нападат различни насекоми. Така изглежда отстрани. И сега нямам търпение да го тествам, да видим дали ще работи. Също така, понеже тук има процеп и отстрани и леко отдолу, да не се, да не минават по-едрите парчета восък, да сложа кухненска хартия така, за да оберат тия неща. Стара восък тук, където имам. Е така. Така. Сега затваряме. И поставяме на слънце. Слънчева високотопилка за 30 лева. Сега ще оставим слънцето да свърши своята част. И ще видим какво ще излее. 7 дни след като оставих високотопилката, вече това е остатъка. Обаче тук не може да се развие толкова висока температура, даже днеска е облачно. Може би през юли и август, когато е още по-горещо, това ще работи по-добре. Но все пак, след 7 дни, е тук отдолу се вижда резултата. Ето това се е събрало. О! Ето го. Хартията. 309 грама. Лосък. С едно ножче, само е така, ще почиста меда, който се е отаил на дъното. И това после ще го дам на пшичките. 309 грама чист черен восък. Супер! За малки пчелини, за домашни потреби, мисля, че тази пилка върши много добра работа.